И така, твой ден продължава. Неяснотите около мандатите на новите конституционни съдии ще обсъждаме сега, заедно с Нели Куцкова, бивш председател на Съюза на съдиите. Здравейте, радвам се да ви видя в студиото. Смяхме се преди да влезем в ефир, че последните ви участия при нас все са от разстояние, но пък ето ви сега тук. Добре дошли. Добре, съм ви заварила. Каква е вашата равносметка от начина, по който се случи избирането на Десислава Атанасова и господин Белазелков, начина, по който се гласува техният 9-годишен мандат, изблъсъка с другото пък решение, което влезе в сила в събота за 7-годишен мандат. Изобщо, какво виждате в момента? Ами, как да ви кажа, смесени са ми чувствата. От една страна, смятам, много се зарадвах началото, когато предложиха колегата Белазелков, защото викам, ето изпълняват си обещанията да търсят хора експерти. А след това за госпожа Атанасова всички бяха шокирани. Аз няма да се присъединя към всичко, което се каза по нейния адрес. Мисля, че е предостатъчно. А след това добре беше, че ги изслушваха в Народното събрание, обаче нивото на изслушване, аз не можах да слушам всичко, защото бях в движение, но слушах колегата Белазелков, като какви въпроси му задаваха, имаше и смислени въпроси, но имаше и въпроси, които бяха базово толкова некомпетентни и неграмотни, че то да те е срам да слушаш, нали? Хора, които очевидно не знаят какво пишат, четат от лище, но пак бъркат. И само един пример ще ви дам, който казаха, той как може да иска да го избира Народното събрание за конституционен съдия, след като той като съдия във Върховния съд осъдил Народното събрание и му е причинил вреда. Това първо да причиниш вреда е съвсем друга правна конструкция, но въпросът е, че имаше една серия дела, в които хора съдиха държавата, и то не хора, а фирми, за това, че са претърпяли вреди поради несвоевременното привеждане на българското законодателство с европейското. И когато и това има такава възможност по закон, така че по някои от делата е било осъдено Народното събрание. Това е правовата държава. Но начина на мислене беше много възмутителен от страна на народните представители. И както и да и това мина, и аз в началото не можех да разбера, като даже ваша колега ме пита деня на избора, защо толкова бързат да е още днес в петък. И после се оказа, че те се надбягват с времето. Да, след това разбрах се, защото в петък влиза в сила конституционното решение. Значи, може би за зрителите... Да го обясним, да. Да го обясним точно това, защото ние с вас вече сме го разбрали. По принцип, по конституция, мандатът на съдиите в Конституционния съд е 9 години. Там има 3 квоти на президента, на парламента и на съдебната система, върховните съдилища. На всеки 3 години се сменят от всяка една квота. По този начин се осигурява една приемственост и това е много мъдро и много балансирано. Въпросът е, че последните 2 години парламентът не си избираше от неговата квота, а беше започнал да тече мандата вече. И затова се прецени дали сега, като се закълнат новоизбраните, те ще седат в Конституционния съд, ще първо раздават 9 години или 7 години, тъй като 2 години от тази квота вече е била празна. И дори и колегата Белазелков при изслушването му каза, аз през следващите 7 години, той беше дълбоко убеден, че ще са 7 години. И всички така мислехме. Конституционния съд, айде другите какво сме мисли, няма значение, но сега действащия Конституционен съд единодушно реши, че новостъпилите ще останат 7 години, довършвайки празния мандат, който да. Е бил до сега. И в един момент Народното събрание излиза с решение, назначава Десислава Атанасова на мястото на предишния за срок от 9 години, назначава Борислав Белазелков от еди коя си дата за срок за 9 години. В пълно противоречие с взетото преди дни решение на самия Конституционен съд. И за мен лично е необяснимо как може... Това става в петък, а всъщност тази промяна влиза в сила в събота вече, касаеща 7-годишния мандат. Ден. Да, в 3-дневен срок, те са го излязли в Държавен вестник, в 3-дневен срок влиза в сила, 3-дневният срок изтича в събота, те взимат решението в петък. Сега, първо, че е много арогантно едно такова решение, това показва едно грубо незачитане на правилата на правовата държава. Второ, аз не знам дали няма някакъв таен замисъл да се продължи нещо с ступането на топката да се бави, защото сега
веднага казаха депутати, че те ще атакуват това решение пред Конституционния съд, защото то противоречи на неговото решение. Тук възникват един куп допълнителни правни спорове, но няма значение. Най-вероятно Конституционния съд нормално е да го отмени решението за избора. И какво става тогава? И точно това е, че то не може да го отмени само в частта, с която е написано 9 години. Би следвало да отмени и за избора. Аз така си мисля. Не съм конституционалист. Да, и не смея да съм категорична. Разглеждаме хипотези. Това ще трябва да доведе до ново гласуване в Народното събрание, ще се отложи и клетвата и ще продължи тази непопълненост на Конституционния съд. Това или е страшно глупаво, или се прави със задна мисъл нарочно да се отлага във времето клетвата на избраните конституционни съдии. Не мога да разбера, съжалявам. Нищо не мога да отговоря на този въпрос. Не, нямате и вие за вас обяснение. Но да влезем в тази хипотеза, защото тя е доста, доста интересна. Ще се обжалва това решение от депутати като противоконституционно. Ако се обяви за противоконституционно, отменя се избора. Аз така мисля, ама пак с оговорката, хипотеза, че не се чувствам на ниво на конституционен съд. И влизаме в нова процедура, по нов избор, с пак номинацията изначално. Не, по-скоро ново, аз ново така гласуване. Си го представям, но това е логиката на деловия, на редовия съдия, не на конституционния. Да. Ако се върне, почва от мястото, където е опорочено действието, т.е. ще трябва да се гласуват тия вече изслушани хора в пленарна зала. Ново гласуване на номинация. Няма да има нов конкурс. Да, просто ново гласуване. Същите номинации ще се гласуват. Те пак ще се ги гласуват. Аз така си го представям, но ако съм на... Нали, хора може да не са съгласни с мен, няма да споря. Като цяло, изключително много упреци. Ние с вас сме говорили за... Тогава още не бяха гласувани промените в Конституцията, бяха като предложение. Много ваши колеги атакуваха част от текстовете, имам предвид в студията, анализирайки и така нататък. Какво е вашето мнение? Обсъждаше се двойното гражданство, обсъждаше се служебния кабинет, между другото президента Радев именно в тази посока атакува промените в Конституционния съд. Какво мислите вие? Аз съм си казала и на много ваши колеги съм обявила, че нека всеки да съди според нивото си. Аз не обсъждам промените в Конституцията, защото смятам, че не съм на това ниво. Мисля, че имаше някои положителни неща, гледано от гледната точка вече на човек, който е бил близо 40 години в правосъдието. Към посока съвета на прокурорите. Да, съвета на съдиите, съвета на прокурорите. Там имаше някои недомислици с преходния период, но както и да е, това тепърва предстои да се направи. Мисля, че въвеждането на индивидуалната конституционна жалба, за която се говори от много години, сега тя не е във вида, в който го има от други страни, а направиха малко опосредена така, когато има дело, хората да поискат от съда, като някакъв съдът да служи като някакъв междинен филтър. Да, не е това, за което всички искахме, но аз мисля, че е разумно да видим как ще се развие този институт, защото е много важно да има право всеки един гражданин, а не само определен брой фигури в държавата да се обръщат към Конституционния съд. От друга страна обаче съществува опасността хората да го превърнат в четвърта инстанция Конституционния съд и да го заринат с недопустими жалби. Така че това е нещо добро. Сега да видим от тук нататък какво ще уреди закона за съдебната власт. Но аз, например, бях много впечатлена сега, като ви слушах госпожа Теодора Иванова във връзка с стратегията за детето, във връзка с детските съдилища. Аз от млади години мечтая да има детски съдилища, защото изключително важно е, когато един млад човек, бидейки още дете, извърши нещо незаконно, той да бъде отначало за него да се положи грижа, а не да бъде наказван тежко. И не стана, и не стана. Стратегията за детето, увикаха я всякакви хора, които не знам откъде си смукаха от пръстите някакви аргументи, че ще ни вземат децата, а това е изключително важно. То е свързано и с правото, и с правовата държава, нали, защото това е да има правила и хората да си вършат работата. Но ние тук последните дни само се занимавахме с кой какво казал за новите конституционни съдии. Бих искал да използвам вашия ефир да съобщя, че утре ще трябва да се вземе едно много важно решение за нов съдия, български съдия в Европейския съд по правата на човека в Страсбург. Тъй като на съдията Йонко Грозев му изтича мандата май месец
И в България беше проведено първо няколко етапа конкурс. Още от миналата година, март месец. Да, един път даже конкурсът беше несполучлив, след това втори. И в крайна сметка бяха номинирани трима души с много солидна биография. Само тук ще добавя една скоба, да. Понеже попаднах на всъщност тази новина и много задачителни за мен заглавия. Ще прочета това на Капитал, защото то ме озадачи. ГЕРБ опитва да наложи Диана Ковачева като съдия в Европейския съд по правата на човека. Имате ли такова усещане? Трима са кандидатите така. Да. И да, госпожа Ковачева, която по-настоящем е омбудсман, е една от кандидатурите. Да, сега не съм чела какво пише в Капитал. Факт е, че госпожа Ковачева е една от кандидатурите. Трите кандидатури, те другите двама не са толкова известни, колегата Галя Вълкова и колегата Драгомир Йорданов, но те също са хора много сериозни и аз се радвам, че те останаха в крайната тройка, така че да не се излага България. Аз, доколкото разбрах, са представили и тримата на ниво. Друг е въпросът обаче, че другите двама са неизвестни, особено съдия Галя Вълкова, която пък от своя страна, това е не само мое мнение, тя е подкрепена от колегите съдии, от председателя на Върховния касационен съд, тя е била на стаж в Страсбург. След това години наред тя се занимава, освен с пряката си работа и с правозащитна дейност, доколкото е допустимо за един съдия, участва в обучение на други съдии, прилага пряко нормите на Европейската конвенция. Един изключително подготвен човек и е много важно, като се отиде в Страсбург, там да отиде човек, който познава националната съдебна система. Защото понякога за общия брой съдии, които са от различни държави, трябва да им се обясни какво е на практика. И измежду тримата за мен е най-подходящия човек е колегата Галя Вълкова, но тя е толкова скромна, че никога няма да се изяви. А моето уважение към госпожа Ковачева, тя за мен е един прекрасен омбудсман и ако тя отиде някъде друга да България, ще загуби добрия омбудсман. Но тя не отговаря на това изискване да познаваш родната действителност и правилата на българската съдебна система. И това заглавие наистина доста стряскащо. Задачим това заглавие, като в подзаглавието от Капитал пише, че БСП също ще подкрепят бившата министърка в първия кабинет на Борисов. Всъщност Ковачева беше министър. Тя беше министър на правосъдието и тогава имаше в някакъв германски ежедневник, бяха правили интервю с нея на бюрото си, имаше снимка на Бойко Борисов портрет. Така че тя очевидно се ползва с подкрепата на ГЕРБ, дали има и на другите парламентарни сили, но аз мисля, че ще е много важно какво ще се говори в парламентарната асамблея на Съвета на Европа, която ще се обсъжда утре. Какво може да се бъде противопоставено на един професионален съдия, който на всичкото отгоре от комисията, която ги изпитваше, е поставен на първо място, оценен. Да, не е с пълно мнозинство, но тя е поставена на първо място, а с равни точки на второ място са госпожа Ковачева и господин Йорданов. На финала сме на нашия разговор, затова с едно изречение ви моля, връщам темата към Конституционния съд. Смятате ли, че този избор на конституционни съдии от парламентарната квота на госпожа Атанасова и господин Белазелков, този избор ще бъде изолиран от политическите зависимости или политическото лобиране, защото предстои да се гледа и жалбата на президента и оттам идва и този въпрос. Доскорошен депутат гласувал тези промени, как вече ще влезе в ролята на конституционен съдия? Накратко ви моля. Аз не изключвам възможността да се еманципира госпожа Атанасова. Оптимистка съм непоправима, но самия начин, по който се извършваше този първи много важен избор на хора и следващите след това всякакви назначения в различни регулатори и във Висшия съдебен съвет, много сериозно ме притеснява. Благодаря ви, госпожа Куцкова, за този разговор. Продължаваме с една бърза реклама, уважаеми зрители, и поглеждаме към протеста на учителите, които ще искат по-високи възнаграждения. Останете с нас!